Имуноефект – природен продукт за цялостно подобряване на имунната система. Имунитетът е основно звено в защитата на организма срещу определени микробни причинители, срещу мутирали клетки и всъщност представлява една сложна система, за въздействието върху която естествено са необходими различни подходи. Природният продукт имуноефект съчетава няколко от тези подхода. Директното имуностимулиране се осъществява от екстракт от ехинацея, базак и кръвен здравец. Това са три мощни билки, които подобряват действието на Т-лимфоцитите, особено основни клетки на имунната система, и ускоряват възстановяването, особено след вирусни заболявания. В същата посока действа екстракта от азиатската гъба шиитаке, която освен че стимулира имунната система, също подобрява и кръвообращението. Петопръстен очиболец и листа от малина, те способстват също за затихване на възпалителните процеси и за снижаване на повишената температура. Това отношение, както и за обмяната на веществата, помага и екстракта от сминдух. От друга страна, екстрактът от сладък корен подкрепя надбъбречните жлези, които са свързани с регулирането на алергичните реакции, които често придружават инфекциите. Продуктът съдържа и органично свързан цинк с неговата особено важна функция да активизира имунните клетки, да подобрява апетита и възстановителните процеси в оздравителния период. Имуноефект е комплексен природен продукт за предпазване и възстановяване функциите на имунната система в краткосрочен и дългосрочен план. Той може да се прилага самостоятелно или да се съчетава с други методи и средства за постигане на оптимален и дългосрочен ефект.